Така, кой ще бъде спасен според Библията? Много лесен въпрос. Библията отговаря в златния стих Йоан 3,16. Защото Бог толкова възлюби, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, в него, но да има вечен живот. Каква е формулата? Кой ще бъде спасен от нашия велик Бог? Който вярва в него. Който вярва в него. Който го следва. Който пази неговия Божия закон. Видяхме миналия път, като разглеждахме в предишните две лекции, че светии не са тези, които са от рисунките, а светии са хората, които пазят Божия закон и своята вяра в Исус. Откровение 14 глава, 12 стих на Библията казва това, че светии са тези, които пазят Божиите заповеди и вярата в Исуса Христа. Значи, ако вие, братко или сестро, пазите Божиите заповеди, правилно, точно по-християнски, вие сте светии и светици. Така, много интересен стих. Второ послание до Тимотей, 1 стих. Защото Бог не ни е дал дух. Защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладеене. Понякога ви хваща страх. Значи това не е от Бога. Какво е дал Бог? Любов, сила и себевладеене. Кой няма да бъде спасен? Много интересен въпрос. Кой няма да бъде спасен? Ами, в първо послание към коринтяните апостол Павел казва волята на Бог. Или не знаете, че неправедните няма да наследят Божието. Недейте се лъга. Нито блудниците, нито идолопоклонниците, нито прелюбодейците, нито малакийците, нито мъжеложниците, нито крадците, сребролюбците, нито пияниците, нито хулителите, нито грабителите няма да наследят Божието царство. Така, ще се върна да разгледаме тези категории, кои няма да са в Божието царство. Кой е спасен? Значи първо неправедните, които вършат греховете. Греховете са от какво обозначени? От Божия закон. Който нарушава Божия закон, той няма да бъде спасен. И сега един по един. Така. Блудниците. Кои са блудниците? Които вършат нечестие. Един Адам с много Еви, една Ева с много Адамовци. Има и други блудници. Пътува в една църква, ще отиде в друга църква, ще отиде в трета, ще отиде и се разхожда. Той е блудства духовно. Нали говорихме за блудницата от Откровение 17 глава, която убива народите с виното на своето разпалено блудство. Значи ако аз блудствам с фалшиви религии, много хора им е много хубаво да четат будизъм, таоизъм, общества, езотерика, кабала. И това е духовно блудство. Той ти е казал. Исус казва, аз съм пътят, истината и живота. Така, идолопоклонниците. Какво е идол? Да не обидя общества, които го правят, ще кажа. Там, където се покланяме на хора, изображения и някакви видове символи, това е идолопоклонство. Изображенията си имат едно много интересно име, но не искам да го спомена, за да не видя някой, който може да ни гледа и в интернет. Така, прелюбодейците. Само за идолопоклонство искам да ви кажа, че понякога правим дори децата си богове. Това е идолопоклонство. Някои хора прекалено много се грижат за децата си. А обратното, някои хора пък не се грижат за децата си. Това пък е обратното. Идол не може да бъде, за съжаление, любимата, защото е идолопоклонство. Може да обичаш, но да няма идолопоклонство. Прелюбодейци. Какво значи прелюбов? Повече от необходимото да правиш любов. Прелюбодейци. И кои са прелюбодейци? Той си има жена, ама решил да кръщи. Той е прелюбодеец. Или той си има жена, обаче решил да се освежи някъде, навън от семейството. Той е прелюбодеец. Той има любов. Трябва ли му повече от това, което има? Не, Господ казва, ти няма да дойдеш Божието царство. Малакийци. Малакийците е категория, която характеризира нечистия начин на любовта. Това са извращенията в човешките любовни отношения. Това визира малакийството. Няма да ги изброявам. Това са хомосексуализъм с всичките си видности. Мъжело. Директно се казва тук. Кой лежи в легло с мъж? Значи, лежанието в легло на мъж с мъж, това е мъжеложност. Това е хомосексуализъм, мерзост пред Господ. Категорично Господ казва. Днеска узакониха бракове. Крадците.
Ако някой краде, сребролюбци, няма лошо да правиш пари да си бизнесмен. Пияниците, няма да са в Божието царство. Ама той обича чашката, ама той мъничко пива, мъничко. Аз съм майдобс, една малка ракивчеста. Един биржика пива. И ти си хроничен алкохолик, братко, сестро, не можеш без алкохол. Значи ти не си верен на Бог. Държите в абстиненция, в зависимост не държи. Ние знаем Библията какво казва, че виното е атрибут, напитка, инструмент на дявола, за да владее нашите мозъци. Може малко да пинеш, обаче мозъкът не работи както трябва. Хулителите. Кои са хулителите? Които обиждат другите. Които обиждат. Той говори за гърба на съседа си, говори за съседа си. Те приятели, пък той само чака да си обърне гърба, но той те направи. Хулител. Няма право да хуля никога. Не трябва да казвам лоши думи. Защото каквито се мислите на съседето ти, такива са после делата на ръцете. Така, грабителите. И имаше такава мода, млади, по-силни мъже с мускули ходеха да вземат от другите. Така. В Откровение какво се казва? Страхливите. Кой няма да наследи небесното царство? Страхливите. За какъв страх става въпрос? И аз не е страх да ще умра. Като умирах от инфаркт, не беше страх. Не става въпрос за страх физически. Става въпрос за следния вид страх. Духовен страх. Аз съм християнин, аз чета Библията, аз днес съм дошъл на лекции да кажа, че съм християнин. Какво е Христос? Ако вие ме изповядате пред човеците, че ме любите, аз ще изповядам вас пред кого? Пред Отца си на небесата. Трябва да се срамуваме, че сме вярващи. Знаете ли, първите християни не се срамуваха. Те умираха в устата на лъвовите, сгаряха ги на клад, горяваха ги. И въпреки всичко, те никога не отричаха и не криеха, че са християни. Не хората, той си скрил Библията, те и обърнал, за да не види някой, че пише на това Библия. Другия път, ама аз и ти тайничко ще отида на лекции или тайничко ще отида на църквица. Не се срамувайте! Какво казва? Блаженни сте, Матей 5 глава в блаженствата, които Господ казва. Блаженни кротките, блаженни смирените и най-отдолу какво казва? Блаженни сте, ако и ви гонят в мое име. За това, че вярвате, ще почнат да ви обиждат. Заблудени, ти не можеш да отидеш да покупаш, не можеш да отидеш вкъщи, не можеш да отидеш да свършиш нещо. Що ходиш там? Да се заблуждаваш там в събота, да четеш с Библия. И така, страхливите. Не се страхувайте, за вярата си казвате. Невярващите. Има много модерни хора, където ще ви извадят от 99 кладенеца вода. Само и само да не приемете Библията. Ама те били доказали философите. Ама Христос имал брат-близнак, бил в Кашмир, тут те се било случило, тут той не бил възкръснал, те използвал йогистки такова, задържал си дишането и 24-34 часа там, да после се оправил. Защото бил йога. Всякакви философии. Мръсните. Преводът точно е казва мерзавците. Какво значи мерзавец? Нечист човек, мерзавец. Това е старославянска мерзост. Нещо зло. Хората, които вършат зло. Убийците. И аз може духовно да убия. Ако каже на млад човек, примерно, лоша дума на приятелката му, или ако каже, примерно, за някоя млада момиче лоша дума в нашия малък град, ами аз ще унищожа. Будниците го разгледахме, чародейците. Чародейците е много важна категория. Вижте, на две места повтаряме кой няма да наследи Божието царство. Тоест, кого Бог няма да спаси, кого Бог ще унищожи. Знаете, че ако умрем, ние заспиваме. Но имаме шанс Бог да ни събуди при пришествието си. Но тези две категории, които разглеждаме в Първо Коринтяни и в Откровение, визират кого няма Бог да приеме при себе си. И се повтаря. Чародейци. Това са всички, които се занимават. Гледане на карти, гледане на кафе, астрология, хороскопи. Всичко свързано с гадателство, астрология, врачуване, езотерика, във всичките им форми Бог ги слага в думата чародейци. И пак идолопоклонниците и всички лъжци. Тяхната участ ще бъде в езерото, което го с огън и жупел, това е втората смърт. Така, мисля, че това е ясно. Следващия въпрос. Може ли християнин да тренира бойно изкуство? Или като сте християни, що тренирате бойно изкуство?
Не може. Погледнете какво казват текстовете. Давидов псалом, 144 стих 1. Давидов псалом. Благословен да е Господ моя канара, който учи ръцете ми да воюват и простите ми да се бият. В един лош свят. Трябва ли да има полиция, войни? Трябва ли да има млади хора, които понякога, ако се наложи, да ви защитят от злите и лоши хора? Трябва. Библията го казва. Вижте какво казва. Така. Вижте какво казва в един друг текст, още в книгата Битие, първата книга на Библията, книгата Битие. Авраам отива да воюва. Така. И вижте какво казва текст. А като чу Авраам, че брат му бил пленен, изведе своите 318 обучени мъже, родени в неговия дом, обучени мъже, родени, значи Авраам е имал 318 какви? Обучени във военно изкуство мъже. За да отиде какво? Да гони неприятелите. И през нощта той му, като се разделиха против тях, поразиха ги и ги гони която е отляво Дамаск. И върна всички имоти, и върна и брата Челота с имота му, както и жените и милите. Значи Библията не забранява да се съхраняваме. Давай втория въпрос. Затова нашите знания от спорт